За зачестили атаки на телефонни измамници в Шуменско съобщиха от полицията. В областната дирекция на МВР са постъпили сигнали на граждани. Те разказвали, че на стационарен телефон им звъни непознат мъж, който се представя за инспектор Попов. Казва, че работи в полицията и че се провежда акция за задържане на измамници. Затова моли за съдействие при залавянето им. От полицията предупреждават, че така измамниците искат да разберат номера на мобилния телефон на потенциалната си жертва. Това им дава възможност да блокират комуникацията на човека с близки и роднини, като през стационарен, така и през мобилен телефон. Тогава започват заплахи и изнудване, докато не получат желаното. Съветваме гражданите да не се доверяват на непознати по телефона, особено когато по различен предлог им искат пари, защото най-вероятно става въпрос за измама, казват от полицията. Оттам напомнят, че по време на полицейски операции не се използват ценности и средства на граждани. При съмнение за измама препоръката е да се звъни на телефон 112.